Здравейте, уважаеми зрители. Минути след мача Лудогорец ЦСКА завърши от 2 на 1 за домакините на стадион Хюве Фарма Арена. Ако трябва да коментираме срещата, така е един приличен матч за родните стандарти. Що се отнася до поведението на червения отбор, първи 10 кошмарни минути, един доста лесен и наивен гол, след което бих казал добро поведение на червения отбор. Така, поне според мен това е най-добрият матч, който изиграха в шампионата до този момент, независимо от загубата. Армейците вложиха всичко от себе си, почти, което могат, но явно до това са им възможностите. В крайна сметка също тях беше така един солиден отбор от доста добре селектирани играчи, което се вижда и в резултати от европейските клубни турнири. Футболисти, за които бяха платени сериозни трансферни суми, пак казвам за родните мащаби, футболисти, които имат отлични индивидуални качества. И в крайна сметка, лично за мен, резултата не мога да кажа, че е закономерен на база на играта, но в крайна сметка, именно на база на това, че Лудогорец разполага с по-добри индивидуални изпълнители, успя да вземе победата и се поздрави с печелването на 3 точки. Поведението на ЦСКА беше почти безупречно, като изключим първите 10 минути, но надделя по-добрата класа на играчите в зелени екипи. Мисля, че това беше един добър тест за отбора на ЦСКА, който на този етап отстъпва от 11-кратния шампион, но има една основа, върху която може да се гради. Моето мнение е, че трябва да се остави тренера Саша Илич да продължи да работи. Но това, което е по-важно, футболистите трябва да продължат да бъдат постоянни, защото редуват много слаби мачове с добри мачове. Не мога да кажа блестящи, до този момент е нямало блестящ мач на отбора с червени екипи. Бих казал, може би, като изключим домакинската среща с база от евротурнирите, но говорим за шампионата. Ако сравним дербито с Левски и това с Лудогорец, поведението на ЦСКА беше коренно различно и мисля, че по този начин трябва да играе във всеки един матч, не само както днес срещу Лудогорец. В крайна сметка победа с 2 на 1 и много поуки за Илич, много поуки за футболистите в червени екипи, защото на моменти пак се пропукваха. Аз лично малко се очудвам от схемата, която избра сръбския специалист, но в крайна сметка той се преценя, имаше и доста контузени, по-скоро наказани футболисти, някои контузени. Липсва все още самочувствие на футболистите, може би и журналисти, и фенове, и цялата общественост е прекалено критична към тях, но това са изискванията към ЦСКА. В крайна сметка винаги трябва да се побеждава, винаги трябва да се гонят максималните цели. Имаше агитка от 5-600 човека, които подкрепяха през цялото време отбора, което е такъв добър атестат, но разделението продължава. Това е в резюме от мен. Ако Васил иска да каже нещо, аз нямам какво да кажа. Относно мача ми се струва, че по-скоро Лудогорец след като поведаха, позволиха на ЦСКА София да се разиграва коня. След изравнителния гол имаше едно положение на Назон, но през цялото останало време Лудогорец издигнаха оборотите и ми се струва, че съвсем заслужено победиха. Да, а относно титулярните състави, що ти каза за схемата, на мен пък друго ми направи впечатление. Два от водещите отбора в България, два от най-сериозните претенденти за шампионската титла, излязаха с число мислом, ако не се лъжа, с 4 българи. Ами това е стара болка, ние сме коментирали, за голямо съжаление. Значи в ЦСКА има футболисти, на които се дават с години шансове да продължават договорите си. Един от тях е Жоржиньо, ако не се лъжа. Той вече четвърти или пети сезон играе с червената фанелка. Кой е Жоржиньо? Жеферсон. Жеферсон, съжалявам, лапсус. Жоржиньо. Жоржиньо му е в момента още футболист на Лудогорец. Лапсус, съжалявам наистина. Точно, Жеферсон. И ако, примерно, футболист от школата на ЦСКА, младо момче, бъде даден такъв шанс, аз мисля, че би положил всички усилия и би надградил много. Аз като гледам е това младото момче, което беше един от тройката централни защитници, Християн Петров, ако не се лъжа, ми справя се отлично момчето. Интересна истината. Ако му се даде шанс, не само на него, но други такива момчета. Факт, толкова години Жеферсон, десен бек, ляв бек, дефанзивен халф, какъв линейте, толкова шансове, ако се дават и на такива момчета, аз затова казвам,
Много го къде не го пробваха. В крайна сметка той не е някакъв футболист с глобален принос за отбора, да му се правят компромиси или да се преподписват договори. Сигурен съм, че заплатата му е така в доста солидно изражение. Съвсем наскоро излезе одита, т.е. финансовия отчет за 2021 година, където се видя, че бюджета на клуба е доста впечатляващ. 28 милиона лева, от които близо 15 милиона лева за заплати. Това са цифри, които за българските мащаби са много сериозни. Явно не се щадят пари за играчи, не се щадят пари за заплати, за премии, за контрактни суми, но резултатът е доста слаб на базата на това, което се инвестира от собствениците, от акционерите. А може би трябва наистина да се потърси друго ниво на управление, друго ниво на селекция, защото всяка година, всеки сезон се сменят по 10 футболисти, а надграждане няма. И просто трябва да се намери някакво правилно решение. Не искам да давам като пример Левски, разбира се, да наливам вода в твоята мелница. Но може би това е... Като сме за пример, да. Но това е един от пътищата. И не на последно място, по-скоро бих казал на първо място, трябва да се намери човека, който да поведе отбора в спортно-технически аспект. Такава личност като Мари Стоилов. За голямо съжаление... Не искам да давам пример с Левски. Аз не искам да давам, но давам. Това, че не искам, не означава, че няма да дам. Просто за голямо съжаление... Легендите така бяха вече поизхарчени в ЦСКА. Трябва да се търси някаква фигура обединителна, да се остави, да му се даде истинска, реална спортно-техническа власт и да се търсят точните изпълнители на точните постове, защото е видимо, че така селекция на да се взима с турбата играчи не става. За пример, давам Левски, давам другия пример е Лудогорец, който разполага обаче с много по-голям ресурс, но взима футболисти с реални трансферни суми от силни първенства, изградени, готови, влизат и играят. Това се вижда от резултати в европейските клубни турнири. Ако ЦСКА иска да преследва своите цели, които са обявени и които постоянно се търсят, просто трябва да промени начинът на управление, кода на управление трябва да се промени. Но това е говорено, вече собствениците не знам какво точно ще решат. А дали трябва да бъдат сменени собствениците, както настоява част от агитката, аз лично смятам, че на този етап няма някаква реална алтернатива в тази посока. И по-скоро трябва да се търси някаква вътрешна трансформация. Не знам доколко е възможно на база на това самата характеристика на акционерите и хората, които управляват клуба. И още веднъж да се върнем към матча. Абсолютно мисля, че това е така, това са силите в момента на ЦСКА. Противопоставиха се, играха силно, раздадаха се. Няма причина да се срамуват от тази среща. Мисля, че толкова са им възможности в момента. Но има потенциал за надграждане. Тоест да ни чакаме към 12 часа в сайта през съобщение? Не знам. Не знам. Това е решение на акционерите и на собствениците. Според мен не би трябвало да се чака съобщение от този род. Моето мнение е, че Саша Ильич трябва да бъде оставен. Разбира се, той няма този авторитет на големите червени легенди, но се вижда, че работи с сърце, работи на макс, което може дава. Има малко интересни на моменти странни идеи, но според мен трябва да му се даде шанс и време да си ги така довърши, да ги разработи. И поне до края на първенството трябва да бъде оставен, да се види какъв ще е резултата. Но на база на това, което показаха последните мачове червените, това е така една крачка напред в положителен аспект. Между другото и Левски само мога да направят една крачка напред в сряда. След този резултат при победа над Славия се изравняваме на първото място. Ами да сте живи и здрави. Крачка напред. Да сте живи и здрави, просто първенството става интересно. Първенството става интересно, но за мен Лудогорец на този етап е така, не мога да кажа една класа над останалите, но е така, все още има тази предина, която парите и класата и самия състав, самото качество на футболистите му дават. В интерес на истината, спрямо парите, които се наливат за селекция и за какво ли не, разликата трябва да е много по-голяма. Според мен най-вече Левски чувствително я ступи. ЦСКА София, не знам, та пак скам... Повтарям, когато ЦСКА София беше най-близо, най-близо беше... Според мен, днес Лудогорец им позволи едни 60 минути, 70 да правят каквото си искат. В момента, в който ЦСКА София изравни, Лудогорец дигна оборотите. Да, но имаше една-две контри, при които пак ме реши на гол. Имаше, да, това камденция. На зони спусна едно положение. Имаше още на един. Така, няколко атаки и контри, които бяха доста опасни, осъществени от ЦСКА, но това е поведението на ЦСКА и то също отбор като Лудогорец. Мисля, че няма какво да ги упрекваме. Това е в момента състоянието и на двата отбора. Все си мисля, че поне една точка можеше да се вземе днес, но
Това е футбола. Ще да е още по-добре за Левски. Не знам за кой ще да е по-добре. В момента говорим за мача го добре ЦСКА. Ти си говори. А пък вие си мислете за Венци Стефанов и за стадион там в квартал Овче купил. Има време, в други ден ще мислим. Добре. Ами, мисля да спрем до тук.